Здравейте на всички, аз съм Херзикс и днес ще играем Scrap Mechanic. Scrap Mechanic е игра, в която трябва да се съставят такива машини или каквото си поискате строите. Можете да правите къщи с тварящи се върти и глупости. Сигурно повечето от вас разбират каква е играта и какво се прави в нея, но за тези, които не разбират и още не са я виждали изобщо, което ще е малко вероятно, защото вече в YouTube има много видео за нея, аз ще обяснявам какво всъщност прави и ако искате да си изтеглите играта, просто я изтеглете и я играйте, защото е много забавна, готина е и да, така. Като се спомните, първо ще трябва да... ще ви даде тази книга и в нея ще пише всичко. Ще имате как да скачате, да ладите и такива. Контролите всичките, как да мъртвите и глупости. Така, първо ще ви изпише, че ви трябва лифт. То е основното нещо. Така, сега правя платформа, за да... 4. Правя 4 на няколко, не знам точно колко, но просто я правя, защото седалката е точно толкова голяма. Ето, съвпада си точно. Така. Също. Така. Трябва да ви е съвсем балансирана колата, иначе ще е трудно да върви. Тук 4 трябва да го направя от тази страна. Така. Сега. Тук се сложа 2. Така. Ето тук 2. Така. И сега. Ще сложа... ги взема. Да, това е инвентара. От тук можете да си вземете всякакви айтеми. Като тези, които в момента аз взех. Амортисьорите. И сега. Трябва да сложим едни кръгли неща на гумите, за да се въртят. Иначе изобщо няма да тръгне колата. Така. То няма да е кола, то ще е по-скоро мотор. Така сега слагаме това. Блокче, suspension, блокче, кръгло и гумба. И го повтаряме от тази страна. Готово. Така. Вече можем да махнем лифта, имаме опора. Както виждате, задните гуми се завъртяха направо. Трябва ни двигател. Да, и сега мисля, че трябва да ги свържем, да. Двигателя с кормилото и с гумите. Кормилото с завоите. С тия неща, трябва да завивам с тях. Така, трябва да се осигуря, че всички гуми вървят напред. И сега. Да. Но е малко гъста подадена. Дай, че малко повече. Така. Добре, сега трябва да е добре. Иначе няма да има проблем. Готово. Да. И сега. Много лесно се катурва обаче. Май трябва да изложа някакви колелца от страни да й помагат да не се катурва. Така. И пак ще падна. Но няма проблем, пак ще я падна на лифта. Не се обръщай, бе. Да, май ще трябва да ги слагам тия помощници. Айде, обърни се. Добре, ай. Ще карам колко мога без помощ, защото сега не ми се слагаш. Така. Виж сега. Аре, на 2 метра ли са катурва, е? Това направо, ако е кола, аз да съм трамвай, бе. Добре. Охо. Капанинка, бе. Много. Айде, дай качам. Супер. Айде. Така. Тото има и няма спре.
скоро няма да се свърши, иначе... Дайте му сложа малко тук помощни. Ще му сложа малко декорация, че без декорация на къде кола. Така. Дайте я сложа и тук. И от другата страна. Така. Така. То... Така. Как се... Да, нагоре ще. И от тази страна ще нагоре. Сега ще сложа две дълги тръби. Отгоре. Една завъртяна. И... така. Долу. Сега от тази страна да ги правим. Така и така. Добре. Добре, за сега обаче мисля да запълня празното пространство вътре обаче. Обаче пък... то е много близко до седалката. Чакайте, не съм се. Така. Аре, окей. Така. То е много близко до седалката, аз сега трябва да го запълня от другата страна. Окей, що ми трябва. Така. Да сложим едно тук. Така. И така, готово. Сега да се качим и се надяваме. Но пък чакайте и тук да сложа две тръби. И тук едни заобиколки. Така. Мисля, че е готов. Да. Много зле се кара. То вече как се обръща назад и направо. То назад да ми беше проблема. То добре щеш да е. Айде да тръгваме се. Айде бе. Какво проблема е? Защо е така? Като тръгне направо назад и тръгва. Как ще минавам сега тук направо? Аре бе. Не бе. Виж сега да съм накрая ще ги. Виж как се обръща и стига. Пеша ще тръгна накрая. Накрая пеша ще се чупя да ходя ако трябва, ма това някак. Лего. Се обръща така и преди малко беше настрани, се обръща сега назаде. Няма по-малко мощност. То пък ще фъркне направо. Така. Много бавно ще трябва да карам, значи. Добре, щом трябва бавно ще карам. Да не се обръща повече. Така. Сега това хълм дали ще го вземем с това бавно кара? Аз защото не мисля така. Сега че аз ще спрема по средата на хълма и... Дайте малко мощност да изкарам да го вземем този. Как се обръщаше? Лего, това няма ли... Тази кола за нищо не става, бе. За какво ми е така кола направо? Да се обръща на 3 секунди. Направо.
Стана... Статка е. Хора, лагна ми нещо. Спрях да снимам. Чак сега го уседна. Не сме изпосука нещо тук. Добре, айде тръгни бе, айде. Направо. Гости. Айде. Така. Айде. Готово. Така. Сега да отидем на планината на върха и сме готови. Айде, че видеото вече е 10 минути и 52 секунди. Чакайте. Да бе, ето. Много е лека. Аха, да. Отзади е много тежка колата. Мотора. Зато и. Трябва да сложа малко тежест. Сега е малко по-контролирано. Все още не мога да влака хората, но... Нали го правихме отзади, да не... Право ще малко бърка, да. Нещо. Като за първо видео... Гордо. Така. Сега хора отиваме на планината и после... Ще спирам видеото, защото вече става прекалено дълго. Се фанах да строя, като не мога да строя, бе. Така. Много трудно се управлява просто. Натиснали. Мисля, че е заради задното завиване. Като завивам с задните гуми става много лъжно. Да. Ще видим. Следващия епизод може и да правя колата или да направя друга, дето е по-хубава. Но за сега ще видим какво ще правя. Така. Аре, на върха ли сме? Колко ще остава, бе? Го върх, мислих си, че остава половин планина. Направо... Сега. Мисля тук да паркирам и вече да не се занимавам с таратайка тук. И да. Айде да приключвам видеото. Добре хора, дано видеото да ви е харесало, ако така може да дадете палец нагоре. Ако искате още видеота да гледате, може да се абонирате към канала ми. И това е. Графикът ми е да снимам събота и неделя, но... ще видим, някой път може да не успя. И чао!